Здравейте на всички на Xbox, това съм Кастен Вочев и това са ми новите слушалки, които може да се чуем малко странно. С тези нови геймърски слушалки ще ми чувате много по-добре и на клипове, и на влоговете, защото са геймърски. Взе ги за 30 и за 30 лева. Може да ги... Така. С тях ще снимам на разни клипове и клипът ще бъде примерно 2 минути. Да ви покажа някои неща. Това маркер ли е или тънкописец? Пишете в коментарите какво е маркер или тънкописец. Така. Как ме чувате с тези слушалки, също напишете в коментарите. И дали е хубав този комик, който си го взех за 10. За 10, за 4 лева. С цели 90 и 4 страници. Пашко от мен, абонирайте се, дайте положителен бърз с този клип и чао!